Здравейте хора, това е Димо Чанел, аз съм Димо и в днешния клип ще снимам само, защото Дори я няма. Така, днешната тема е за бабите. Старт. Винаги, когато сме отивали при бабите си, сме се връщали с 5 кг по-дебели и по-богати с няколко лева, разбира се. Те понякога са ни излагали, така за думата, но някои не са ги излагали, а понякога са били толкова забавни, че нямам думи да го пиша. И така, ние ще ви заграя няколко сцени за бабите. Бабе, сигурно това е спалнят, значи няма тук. Аз съм бе, бабе. Идвам, бабе, идвам. О, внучето ми, какво правиш, бе? От колко време не съм те виждала? О, бабе, аз отдавна не съм те виждал. Ами, ще ми дадеш ли 150 лева, защото ще правя купон в нас? Бе, 150 лева са много парички, бе, аз. Не знам дали да ти ги дам или да ти ги дам. Ами, мама и тати къде са? Ами, баба, трябват ми за купона, алкохол, цигари, наркотици, мацки, но яко ще бъде вкъщи. И мама и татко са на почивка и зато и ще го дигна много рамко. Само моля ти се, не дей да им казваш. Ами, бабе, ще видя дали имам пари, ами там на купона ще има ли ядене? Гледам те, че много си отслабнал. Колко килограма си моето дете? Ами, бабо, 35 килограма съм. Аз малко, трябва малко повече да я отслабна. Ами, баби, аз тук може да ти сложа, да ти направя една музака, да напълниш малко. Гледай как си отслабнал. Сега ще ти направя мусака и да си похапнеш малко. Може ли? Ще ти кажа на майкините иначе за купона. Ами добре, баба, щом ще ме каже за купона, ми си пи една малка чинийка мусака. Хайде. Ми добре, бабе, ще сипа мусака, обаче аз те гледам много гол ходиш, бе. Айде, отивам да ти сипя мусака. Къде? Колко лъжички мусака искаш? 2 или 1? 2, бабо. Окей. Окей. Виж как се уча на вашите номерца. Но не знам дали това е мусака. Не, обърках се. Това не е мусака, а зелен. Добре, бабо, сипи ми. Къде бяхте чинийките, че малко не виждам? Ето чинийката. Сега ще ти сипя, бабе. Един черпак, обаче не виждам черпака. Къде е? Ето го черпака. Колко черпака искаш, бабе? 3 черпака ми сипи, бабо. Добре, бабе, добре. Не разлей ми. Да вземем чинийката, че нищо не виждам. Един черпак. Два черпака. И още един ли, бабе? Браво на моето дете.
Чакай, че малко ще разлей. Да ти я стопа ли? Не те, баба. Добре, чакай да оставя черпака в мивката, да затворя. Ще ти оставя чинията. Изгорих се, бабе! Изгорих се! Изгорих се, бабе! Няма ли да ми помогнеш? Бабе! Бабе! Ами, бабе, оправяй се сама, не искам манджа. Вече, че като те гледам, твърде стара се станала и вече не можеш да се оправиш сама. Ами, бабе, добре, хайде, отчувай се. Много лош си станал. Сега ще трябва да сипя манджичката отново. После кой ще помага? Кой? Сега всичко трябва да върша. Тези съседи много викат, бабе. Аз не мога да спя по цели нощи. Само викат. Ще трябва в полицията да звънна. Ама ти ме нарече стара. А знаеш ли, че ходя на компютъра има едно такова фейсбук и се пише с Гошо. Ти знаеш ли Гошо кой е? Ами, бабе, то не се нарича Фейсбук. Нарича се Фейсбук. И кой той е Гошо? Аз съм Гошо! О, Стерче, готова ли си за вечеря? Готова съм. Внучето ми заключи вратата и после си тръгни. Айде, мацинка моя.